И здравейте хора! Днес ще играем FIFA 15 и днес Интер ни гостуват на Стадио Класико. Съставът е същия, както го видяхте в предния епизод. Ето ги нашите играчи готови, свежи. Ето го и новото попълнение Нейтан Дайер. Ето ги играчите на Интер. Нема Вилич, капитана на гостите. Ето го и нашия състав. На вратата Падели, пред него Бруно Перес, Хансън, Глик, Максимович. Не знам другите хора, извинете, не знам състава, защото просто не съм гледал много италианската лига. Ето го и състава на гостите. И матчът започва. Добре, те си размениха няколко паса и се втурнаха напред. Да видим сега кой ще е първи вратар. Манданович лови. Гонзалес взема първа топка. Добре, тук пауза. Интер. Интересно решение от страна на съдията. Не, тук грешка в защитата. Нейтан Дайер отнема. И той поставя началото на контратака. Къдолу ли? Центриране. Точно бейсбита под носа. Мисля, че Колерела беше топката. Да видим сега и Карди извън стрелкова позиция. Малко съм забравил как се играе в FIFA, защото последно време играх в FIFA 11 и просто там контролите са други, но... Дар. Виждате колко по-бърз е той от Давидес Антон. Измъква се Нейтан Дайер и центрирането бе право играч на Интер. Значи прекрасен пробив на Нейтан Дайер. Тук на тази страна съдята. Хансън. Не съм сигурен как му се произнася името. Бруно Перес. Решен пас. Максимович. Дар. Спряме от Фредди Владен. Извинете. Мартинес. Към Дар. Дар. Стига тази топка. Центриране към Колерела. По-скоро като шут се получи това. Да видим. Карди. Също Бруно Перес. Добре, вече се върна цялата ни отбрана. Тук при добавката закъсняха с тази добавка играчите на Интер. Можеше и мисля, че Родриго Паласиос беше там. Добре, Бруно Перес. Турва се в предни позиции. Не. Просто не беше много цел този финт. Само да направя някой постъпил. Прекрасна игра от Бруно Перес. Добре. Това центъра не просто беше
Не, грешка. Литам да. Също Фреди Гларин. Гларин надиля тук. Да, Родриго Паласио. Не. Да видим, продължава той и капитанът Глик изчества. Сега, началото на контратака. Топката е пусната към Матео Дармиан, който не прави много добро овладяване. Добре. Мартинес. Печели пространство Мартинес. Няма с кого да комбинира, но Дейтел Дайер. Центриране. Удар. Блокиране този изстрел. Някой остана от тилите да държи, но се изправи. Края на първото по време. За сега промени няма да правим. Дармиан. Великолепна игра от Матео Дармиан. И направо загуби топката. Много я задържах тази топка. Добре, тук Хансън се намеси. Дармиан с прекрасен финт към Бруно Перес. Тук мисля, че тъчът е за Интер. Да, точно така. Дармиан спечели борбата в въздуха, но после Бруно Перес не успя да я владее и Интер сложиха начало на атака, но просто те не успяха. Добре, Мартинес, какво прави тук? Мартинес малко ще да вземе тази топка от защитата. Хуан Хесус. Добре, фаулът. Фаулът тук ще се свали. И да видим, може би вече е време да смени. Вижте само колко е време се става. Макси Лопес влиза като централен нападател на мястото на Квадрела. Няма никой напред, нашият вратар изритва. Каква грешка сега от защита? Макси Лопес! Лопес! Какво ще направи Лопес? Бе задържан, но съдията не свири диспла. Добре, те повече се разиграват топката и ние не можем да я вземем. Добре, след тях. Добре, тук Ковачич мина целия отбор и бележи за 1-0. Тук гостите повеждат благодарение на Матео Ковачич. Дармиан. Бруно Перес. Най-доброто ми положение за сега беше на Макси Лопес. Той не можа да реализира. Да видим сега тук Максимович надбяга. Добре, Дармиан. Не, каква грешка тук на Матео Дармиан. Как сега подам на Максимович на фифата, реши да я подаде на противника. Да видим. Гонзалес. Не, просто тук нямаше шанс нашият играч да стигне тази топка.
взе тази топка, но после я загуби. Пак я взе, пак отиде в играча на Интер. Не, да видим какво ли ще стане тук. Глик мисля, че се върна. Добре, Макси Лопес към Нейтан Дайър. Дайър тук може да се възползва от скоростта си. Прави го, минава вратаря и удар. И гол! Нейтан Дайър прави 1-1. Великолепна скорост от Нейтан Дайър. Вижте и повторението. Как се мина вратаря и нямаше просто там кой да ще от големията. И 86-та минута Нейтан Дайър прави 1-1. Доста напрегнат матч става. Добре, Дар. Няма засада на Макси Лопес. И тук и той се опита да направи същото, което Нейтан Дайър да мини вратаря. Каква голово положение изпуснахме. Мартинес. Подава на Баша. Мисля, че тук вече да, съдята свири края. Макс Лопес се стърва две положения. Много благодарение на Нейтан Дайър. Завършихме 1-1. Да видим статуите. Ние имаме 2 шута, те 5. И двата ни шута са точни и техните... Да, те владееха повече топката. Това се пролича. Ние сме правили доста шпагати играч на мача. Не, това не е играч на мача. Добре. Нейтан Дайър бе избран за играч на мача. Да видим тук трансферите, които са били направени. Агуеро отива в ПСЖ, извинете, в Байер Мюнхен за 56 милиона и 500 хиляди. Джеко отива в Борусия Дортмунд за 19 милиона и Жоа Мутиньо отива в Фиорентина за 18 милиона. Да видим тук какво става при нас. Че са купили доста играчи. Аргил, за сега нищо интересно. Фиорентина един единствен трансфер са направили. Хелас Верона са купили. Рофе Санта Крус. Интер нищо. Единствено Ювентус са купили Луголорис и някой си Майкъл. Джеферсън, Боло взеха от нас. Добре. Никой от големите грандове не е правил толкова добри трансфери. Никой не иска. Аз сега се сетих, че в миналия епизод щяхме да си търсим... Да, вече се сетих, защото те така ще да се отмени трансферния прозорец. Ще пратя за Мобил Венталев за 2 милиона. Ще пратя на всеки случай за Райан Мейсън, защото ако ми кажат за Мобил Венталев, няма повече време за трансфери. Рома не са купили никой, още един голям грант. Юнайтед взимат Миралем Пиянич за сумата от 34 милиона и 500. Сампдория. Не, Мобил Венталев. Мисля, че повече време няма да има за трансферите.
Да, за жалост. Но Тотнъм приеха офертата за Райан Мейсън, но този трансфер няма да бъде осъществен. Но може би през зимата може би ще го вземем. Той няма повече място, повече време. И сега ни предстои матч срещу Сампдория. Да видим дали ще вземем трите точки от тях, защото успяхме да отмъкнем едва едната точка от Интер. Добре, никакви промени няма да има в състава, същия си състава, с който заедно срещу малко налагва, за което се извинявам. Малко се поправяхме. Добре, да започваме този матч. Ето го и техния състав на вратата: Вивиано, Де Силвестри, Романоли, Месбах, Паломбо, Педро Виян, Сориано, Уезвек, Самуел Ето и Лукака Чука е на жертвата. На върха на атаката за Самуел Ето. Наша състав просто го видяхте вече, няма какво да го гледаме. Да започваме. Дармиян. Също Паломбо. Добре надигра. Паломбо. Дармиян. Да видим. Куалирела не успява да стигне от тази топка. Бруно Перес опира първата топка. Нейтан Дайър, удар на Дайър. Тук направо направи предно салто Нейтан Дайър. И съдята не мисли, госпожа. Браво, съдя. Браво, ей. Удар. Спасяване. По-хубаво да я бяхме оставили да излезе в корнер, но той му изнесава. Това, че добре, и те вече имат първо положение. Дали ще вкарат гол? Не. За наша радост не. Куалирела. Какво? Какъв фаул има тук? Той само се пресегна крака и онзи се строполи на земята. Нов Роналдо. Да видим сега. Мартинес. Изява на стрелкова позиция. Удар на Мартинес. Добре, отново той. Добре, за сега ги доминираме. Менеджерът къде излезе? Както видяхте, много се ядосал явно. Всъщност този черния е нашия менеджер. Мисля. Матео Дармиян. Така си мисля, че това е нашия менеджер, защото тяхният синиша Михайлович, а пък той е бял. Добре, както да се съсредоточим върху мача. Куалирела към Дармиян. Дармиян, отново се взима топката. Дармиян пробива. Връща назад към Марселович. Добре, тук очевидно успяха да се справим много добре с Гонзалес.
Към Мартинес, Мартинес, навлиза навътре Мартинес, удар на Гонзалес, 1-0. Торино откриват резултата. Заслужено си откриват резултата. Прекрасна игра от страна на футболистите на Торино. Идеално Мартинес видя Гонзалес и той просто нямаше как да пропусне от тази позиция. Ако съответно някой не беше решил да изчисти отболненията. За наша голяма радост така не стана. Колерева. Извинете. Добре. Кадори. Кадори. Нищо. Дармиян. Добре. Прекрасна игра от Матео Дармиян. Централе. Тук Вивиан излиза. Вивиан не е един от най-класните вратари. Особено на FIFA 13 той е много слаб. И тук е интересно как не даде диспа. И край на първото полувреме 1-0 за Торино. И сега смени няма да има. Мисля в този матч изобщо да не правя смени. Или може би ще сменя само Мартин, защото той вече играе 2 мача поред. И доста добре се справя. Тук Падели излиза и лови изчества напред. Каква грешка? Де си Увестре? Не и 1-1. Тук топката вратаря не се паеше близкия ъгъл. Просто. Защитника успя да мине целия отбор. Вижте, вратаря не се пазеше близкия ъгъл. Нейтан Дайер. Дайер. Излага Педро Бианк. Той се сбърна за още и накрая не взеха топката и тъч за нас. Окака Чука мисля, че му се казва името. Окака Чука. Не съм сигурен. Излезе и влезе Едер, един доста опасен нападател. От тук прекрасно центриране и прекрасна игра с глава. Колерева. Дармиян. Удар на Дармиян! О, боже мой! Какъв гол можеше да стане тук? Просто, дами и господа. Удари се в ъгълчето на гредата и топна и се оцели в гредата и топката не успя да влезе просто. И вече даже аз не знам какво ви говоря от това напрежение. Но прекрасен шут на Матео Дармиян. Не, просто няма шанс. Падели, изжепва напред. Тази топка не можа да мине пред защита. Не знам, но Дармиян има
Има прекрасен шут и може би той ще ни изпълнява фаулите. И аз още не знам кой дори ще ни изпълнява фаулите и тук за само не оставям споснах с паса. Да, отново ще използва ли скоростта си както срещу Интер? Не сумято да спряха го. Както да е, трябва просто да вземем 3 точки от този матч. Само ти да не ги вземат на нас, защото и тогава става страшно, Падери спасява. Ехе, тук фаул няма. Добре. Колерела. Не, той не просто е много бавен, така да кажа. Падери. Изчисто напред. Много напрегнат момент в момента, защото остава много малко време до края на матча. Дайер към Гонзалес. Центриране. Не успя да стреля тук. Мартинес. Добре. Не исках да не спъвам, за да им спра атаката на очевидно. Сега да свири авантаж. Добре, Паломбо много владееш топката. Извините. И тук може би ще завършим и този матч равен. Или пак съдята реши да свири края точно когато тръгне да си прави атаката. Добре, много добър матч се получи, но не успяхме да вземем точката и сме много трите точки и сме много близко до зоната на изпадащите. Да видим другите матчове, какво е станало там. Кайри Аталанта 0-2, Емполи Рома 2-1 за Емполи, интересна победа от страна Емполи. Фиорентина Дженуа 1-0, Хелас Верона, Палермо 3-2, Интер Сасуоло 3-0, Ювентус Удинезе 2-1, Лацио Чезена 4-0, Наполи Чиело Верона 1-0, Парма Милан 1-1, Парма със сигурност изкопче някак точката от Милан, Сампдория Торино 1-1. И това беше край на този клип. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, се абонирайте за нашия канал. До скоро!